Казвам се Станислав Божанков, художник на свободна практика, занимавам се с живопис, графика, правя колажи, правя инсталации, въобще с почти всички съвременни модерни техники и почти всички традиционни техники. Завършил съм в Краковската художествена академия 1995 година. Има късмета да попадна на един от техните големи майстори в графиката, професор Анджей Пич. Той е създател на Краковското биенале, прочутото Краковско биенале, което сега е триенале и е в топ 5 на този тип прояви в световен мащаб. Вече 40-50 години, 60-те години е създадено. Той е един от големата вълна на полската школа, която направи бум в Европа и в света 70-те и 80-те години. Та има големия късмет да попадна на него, сприятелихме се, чиракувах при него, помагах му извън в неговата си работа и там научих страшно много неща, чисто технологично, за изкуството, за етиката в професията и така нататък. Сега на мене така ми се случи, че по край образованието си в чужбина, полската школа е една сериозна европейска и световна школа, успях още по време на следването да си създам лични и професионални контакти в много области, сред галеристи, сред биеналета, триеналета институции. И общо взето тези 30-35 години креативна професионална работа, като че ли едно 80-85% от изявите ми се оказаха в чужбина. Там се появявах по някакви естествени, натурални причини повече там, отколкото тук. Съответно, различното там се забелязва, оценява, награждава. Едни награди водят до следващи покани, следващите покани водят до следващи. Получава се една консеквентност на развитие на една творческа линия, творческа практика. Така, творчеството, нашия процес е нещо много особено. Има и нещо много магично в него. Никога не знаеме как се случват нещата. При всички случаи това са ферментирали неща, които са ни през перцепциите ни, през сензорите ни, от заобикалящия ни живот, са влезли в нас, ферментирали, след това са излезли съответно през ръката. Това ни е инструмента. Но ферментацията е тайната, тя е истинския процес и истинската тръпка. Творчеството наистина е един магичен процес. Влизат ни в ежедневното живеене, ни влизат различни знаци, кодове, емоции, чувства, които по някакъв начин би трябвало да излязат. Креативната натура не търпи пълна душа и пълно емоционално състояние, просто трябва да си го изсвърли, да го изкара, за да освободи и да напълни пак чашата. Сега това са едни мои експерименти, ползвайки различни видове платно с естествения цвят, натуралния цвят на платното, вкарани в приложна композиция, с процепи, перфорации, които сами по себе си са композиция и композират визията, участват в визията. Отделно, че са чисто имат триизмерност, дупки са и една такава работа закачена на стената, тия дупки, вижда се в стената. Като център е пак една импровизация на тема сърце. И лепнато анатомичното сърчице. Шито е също. Шитите елементи също правят определен тип рисунък. Има и мидички, различни символи, оченцето, шито, перфорирано, тук пак оченце, змията, светилище, обиталище с кръщче. Дигиталният свят е такъв какъвто е. Ние можем само да го приемеме.
с позитивните му черти, има си и своите негативни черти. Загуба на нормална комуникация човешка, но пък в нашите среди, в нашата професия, по-скоро има позитивно влияние. Арт пазара се глобализира, той не е само в физическите галерии, премести се и в онлайн галериите, в онлайн пространството. Човек комуникира със своя колекционер в Нова Зеландия, примерно, в Америка, в Китай. Верно, контакта не е физически, но е достатъчно конкретен и качествен. Така че ние художниците може само да ползвайки позитивните черти на дигитализацията и на този нов свят, в който сме, може само да сме доволни и да го, правейки го по правилния начин, да сме на плюс от цялата тази работа, да се обогатяваме. Отделно, че след малко мога да вляза и да видя какво се случва в Tate Modern. След половин час, ако реша, мога да видя какво се случва в Мадрид, в Париж и така нататък. И да го видя в добро качество. Изкуственият интелект е специално на мен, аз съм малко консервативен, традиционалист съм. Опитвам се все още да не вниквам в това какво е, какво представлява, какво би могло да представлява и всичките хипотези и утопии, свързани с това какво би могло да доведе и в позитивен план, и в негативен план, по пътя на тази цивилизация, защото тя така или иначе вече влиза този изкуствен интелект и тук е една голяма питанка, не се знае какво ни чака.